Здравейте, хора! Аз ще задам различни въпроси на другите. Здравей, ти каква ти е любимата храна? Моя любимая храна это пицца. Здравей, каква ти е любимата храна? Meine ist Pizza, Sushi, Sarmi, Moussaka und Cäsarsalat. Здравей, Димана, каква ти е любимата храна? Суши, шопска салата, сърми и ориз по-китайски. Добре, здравей, Злати, каква ти е любимата храна? Bonjour mon ami, je t'aime et j'adore mange sushi, César салат и спагети. Добре. Здравей, Ади, каква ти е любимата напитка? Lava beer. Здравей, Аси, каква ти е любимата напитка? Lava Beer natürlich. Здравей, Димана, каква ти е любимата напитка? Фреш портокал. Здравей, Злати, каква ти е любимата напитка? Je t'aime boire un lit лимонад. Добре. Здравей, Ади, как се чувстваш? Я чувствую себя нормально. Здравей, Аси, как се чувстваш? Sehr gut, danke. Денки. Здравей, Димана, как се чувстваш? Привет. Чувствам се страхотно. Само, че нищо не виждам. Здравей, Злати, как се чувстваш? Bien. Très bien. Добре, свърши видеото. Лека нощ.